че... Как ти е стима? Казах вече... В останал е ОМГ, някой ми писа в Origin и това се минимизира. Снайпекс, отговорихте им. Да, спомням си как спринта рапираше. По принцип... Сериозно ли ще кандидатстваш Кембридж? В смисъл това е Кембридж, браво. Не, няма да кандидатствам там. Просто ще си взема изпита от България. Няма да ходя там, а от тук ще си взема изпита. Защото искам... Каквото и да правя да съм си в България, просто... Не ви пука, имам възможност. Мога да отида там! Просто... И... Ако искам, мога още утре да отида там, но... Не искам. Друго си да си в България. Мале, тук сега става много лошо. Така. Трябва да ги турпорираме обаче. Някой скопна, някой, някой скопна, някой супер. Все съм годно мастър. А, фак, бе, как не те оцелих. Вземи го! What? Аз тук моля цела. Не. Аз също смога, бе. Ей, фак. Охо, мен, здрасти, какво става? Е, не те виждам да те гръмна тука. Остана само един, аз не съм убил нито един. Просто супер. Е, ако те бях гръмнал. На препоръка на който. Вече съм качил ли клип аз лист. Какъв лист ме гони, бе? Ох, ама. Нищо не виждам! Къде? Къде? Как? О, боже! На кого съм? Спухме ти гума. Ау! Какво стана, бе, къде ми отиде снайпера? Идва! Айде да го гърмим най-накрая. Еее, да се не види. Мале, пак. Ох. Не мога го оцелим, бе. Някой го оцелил само веднъж, но... Айде, той си бра лайката. Йей! Да, играл съм го, но просто това ми си играеше. Взимал ли си нещо от Амазон? Не. Елгатото по принцип ми от Амазон, но... Не съм го поръчвал, а ми го взеха и ми го пратиха по почтата, защото... Не ми се занимаваше да купувам от Амазон. Нали, да го поръчам в България. Така ми излезе и по-ефтино. От тепе, кой е от мен? Пич! Бягай! Леле, мале! Е? Оле! Право в сърцето! Право в сърцето! Абе, точно сега ли ми... Чакайте да видя нещо. Тос пък какво иска. Твитър! Едно пише, друго ми... О, мага, бе. Оле, мале! Готика ми иска една снимка и аз направих бати awkward снимката просто. Какво ще играеш друго?
CS. Да ви покажа малко мат скилс, да видите как се играе срещу руснаци. Всъщност вече руснаците са доста по-малко. Звънни. Чакай, чакай! Къде си? Вдигни ва! А, трябваше да се извикам. Трябваше да се извикам. Викам, вдигни ва! Какво, я пак? Вдигни ва! Ва нема, спокойно. Кога ще ти кажа ма? Не, това е си едно лето. Не съм го, това че ти чуваш. Друго, какво те пра? Защо като цяло целия ми компютър е с променени прусоти? Какво му е? Какво пак си барала? Нищо! Той че знаеш колко по-различен ми едницки от цветовете са ми по-бледи на... А, да, някакво... И на мен така ми бъгна, обаче ми се оправи, не знам защо. А, добре, само бъки. Ох. Май. Ужасно е! Виж, каза, че си казал ма. Не съм. Чакайте малко. Ао! О, казвай бързо! Снимам на живо в момента. Ай. О, гай! О, Йони, здрасти! Кой ти звъня? Баща ми! Добре, защо да фак ми звъни на телефона, като той не е в България, ми звъни на телефона. Просто... Еми... Не искам да ти звъня по телефона. Кой бе? Еми, аз ти звънях. Въобще ти звъня. Е, ти защото си недостъпна във Фейсбук. Какво да направя, че месенджер решил, че за теб ще съм недостъпна? Дай да знам. Ами на теб ти изписал също за мен, така че... Не, на мен ми изписваш, че ти затваряш. Мазна лъжа. Направи поредица на Five Nights, брат, мързи ме. Играта е... безмислена. Това не мога да ме оплаши. Мен по принцип... трябва да направя някой път стрим, където гледаме страшни филми. Да видите колко рът ще ви стане, когато ме гледате. Просто... Те убиват хора, той са кефи! Тя така... Не, не! Нещо пищи там, глупости! Айде убий го, бе! Айде! Смърт! Помниш ли... Слабовете ли получават точки? Не, всички! Той работи ли си това между другото вече? Да. И тук ще се затворих стрима, защото... НЕ! Ей. Този мен афъка ли? Афъка ли си мен? Ох, тос ми минава пред лицето, ще го гръмна. Пич, не виждам нищо. Чай да не се хвърля. Пази се! А, беги монстър е. О, оцелихте! Оцелих това, че не умря! Мале, това беше от ония епик оцелванията, дето правя. А, спри да... придърпваш, бе. Как може да им цял несесер смоливи и нито една гума? Може ли ми го обясниш? Не. За какво ти имам гума? Уоооо! Той как се върна... Обаче го гръмнах. Имам гума! Ох, чакай. Как да проверя колко точки имам? Леле, това все още не съм го направил. Защо? Еми, не мога всичко да направя. Поне толкова бързо. Не е ли то, не е ли лесно? Трябва да видя командата, тая книгата за бота е бахти голямата, мързи ме да чета. Значи пък ще има какво да правиш. Не.
Така като се изпищиш, така ме радваш. Седай го гледам как идва към мен и... Аз те пищах така. Чакай сега да си извада джин лист. Ако може беше да скъсам всичко друго. Има точки, но не мога да ги проверя, what the fuck. Чайте, сега ще го добавя. Момент. Сега ще чета. Анхамот команд сан. Добре, защо Йони трябва да дойде в чата ти, за да се сети, че трябва да направиш нещо? Защото после ме мързи. Ей, после знаеш за какво е време. Значи, Йони като каже нещо, трябва да се направи, аз като кажа нещо, после. Добре, ай, после ще го направя. Не, сега. А, ти го поиска, съжалявам. Аз предпочитам сега. Нали знаеш, че после с това ще занимаваш нещо друго. Ма къде ми отиде книжката? Не знам. Сега ако имам какво си подостри молива... Е, тука. Ето го бе! Ей, Shadow, ти правиш най-яките геймплейове. Как може молива да ми е по-малко от стрелката? Така... Бъра-бъра, сто чадъра... What? What the fuck? Ох, а... Така... Ей, сега ви добавям командата. Така, команди... Мале, това чува ли се? От време на време. Не, това тук що? Да, какво това? Корема ми! What the fuck? Добавих командата Points. О, боже. Питай Данито колко ще завърши 8-ми клас. Данито даже не знае колко ще завърши 8-ми клас. Първо не сме си направили всичките тестове, защото ние завършваме на 30. Второ час имам матура. Тихо, че до година завършвам юли месец. После я ще трябва толкова. Значи... Какво правиш? Мале. Бутачи, какво прави? Points. Бутачи, какво прави? Нищо, защо? Points, защо? Нищо не става. Защо не става, бе? Добавих го! What? Я? Yeah. А, ето го! Малко е със закъснение! Леко е със закъснение. А, вие всичките почвите разпавайте, сега пак той няма да се побърка. Не, ли, трябва да се изпробва, бе, като сървър на Майнкрафт. Мале! Да кажем, че бота ти се побърка. Той ще гръмне всеки момент. Как може да нямам един молив, който не... Защо имам три точки? Защото имаш явно... Хора! Я малко... Мале. Бота е малко бавно развиващ! Дайте му време! Дайте му време! Ама всички, не! Дайте му на бота! Дайте му да умре по-бързо! Дайте му! Сега като крашне! Изгубяй си молива, ето го! Пишете го поведнъж! Ау! Обаче бата го пише. Йони, не знам. О, мале! Ама защо? Защо не работи, бе? Защо толкова бавно? Защото ти пак си направил нещо грешно. Чакайте, я чакай да почитам още малко тук да видим какво пише. Да му дам ли още? Дайте му. После няма да го има. Трябва... да се консултирам с Готика. За да разбера... защо така се бави. Оле. Защото бота ти е леко бавно развиваща.
Той използва същия бот, така че... Знам, ама твой специално е бавно развиващ. Чакайте. Ще го едитна. Ей, така ще го направя. Add Modify. Ето така. Надявам се сега да... Оф, емотиконите на Фейсбука са ги направили по най-отвратителния възможен начин. Видя ли? Ти... Какво име? Какво име? Какво име? Защото аз бях в меседжа. Между другото на Леонора днеска на iPhone също и се бяха променили. Тя сега ми писала, че пак си се оправили. В меседжера също и се бяха променили. Така пак не пише на кой са. Оооо, да фака ми командата. Ух. Points, points. Абсолютно. Много са гадни. Но ужасни са. Нищо не прилича. Знам, аз ти казах. Това е просто... Ама в ако влезеш в месенджер с компютъра са нормални. Не, на мен не са ми. Това е проблема. Те са ми отврат. Просто аз... Вчера ти пращам емотиконка и... The fuck? Кво това е? Сега ме страх да си раз на месенджера. Оле боже, всички започват. Много са анимирани и супер детски станаха. Да, ужасни са. Нали, до някои са хубави, ма някои не. Ама защо по два пъти го пише като напишат points? Това е бати факарото! За някой го пише по два пъти! Не, Йони, поне 10 пъти трябва да излезе. Ако въобще излезете. Аз да нямам такива две командите така да си фака работата. Не, нямам. Ти сега не стриш афка в LTS. Не, почвам ги. Аз го написах 4 пъти. Ох, не бе! Горе съм! Не, долу съм. Аре, айде, не! Хлъзнах ли те? Не. Офак, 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 защо не управлявам? Аз да не кажа колко го написах. Ти му даде на бота. Кой това? Да, Йони. Охо! Направо... Разцепи го от всякъде. Ама те са от тази страна ли са, бе? О, мъгъв, аз защо си мисля, че са от другата? Че са си от тази тука, лад. Той ми бръкна душата. Излизам. Така един видел съм, че са просто... Не ми се чака повече.